Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешното видео, където аз и Корка заедно с вас ще играем Fortnite Криеница. Преди да започнем, ако желаете още епизоди на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И още нещо! Заедно с Кубети и техните два брутални вкуса Sweet Corn и Nacho Cheese правим раздаване в Instagram. Nacho Cheese е брутален. Хера, ти що си ми взела ходито на Sweet Corn, а? Айде да си добричка и да ми го върнеш. Как ми го взе без да ме пита? Аз трябва да проверя дали не ми е взела и някоя пакетче от Кубетите. А вие ако желаете такъв готин свитчер, отидете и се запишете за раздаването в Instagram. Двама от вас ще спечелят жълт свитчер с автограф плюс кашон Кубети по един на победител. Линк към него ще откриете долу в описанието, отивайте и се записвайте. А сега да започваме с играта. Така ще е по-добре. Айде да видим сега ще се крием ли, ще гоним ли. О, крием се. А Корк, ти какво правиш? Аз съм креса. Лъжеш. Е, креса за тебе съм буквално. Не, аз не мога да ти се доверя. А, то верно се крие. Бах ти лошия. Добре, аз какво да стана? Те са махнали малките предмети. Махтари са малките предмети. Които обичам да се превръщам. Аз съм маник. Добре, аз съм маник. Корк! Тук има ваза, разхождаща се в... Аз съм това, брат. Добре, пуснаха ги. Знаеш какво? Аре бе, брат, мале заклещих се. Не мога да вляза в щайгата. Мале, много лошо, много лошо. Мале, какъв спот намерих. Да, има между другото доста готини местенци тук. Така, аз съм на тавана и сега, докато хората ме търсят, познайте какво ще направя. Тихо, че много ма... Такова, добре. Продължи. Да те убият, ще си хапна малко Кубети от новите. Nacho Cheese. Така. Въй, Васе. Васе, много съм близкото спарта, няма да те лъжа. Ами, добре. И добре ли се скри? Да, да. Само, че... Аз няма да те лъжа. Обичам Nachos. И много ми харесват кубетките. Но и... Много не ми харесва това, че има пич до мен. Брат, при мене имаше 7 човека. Чакай. Това си метна бомба за себе си, бе, брат. То ме знае. Убиха ме! Аз все още не мога да разбера как гигантски барабани седят насред нищото и са живи. Аре, пич, не мога ма видео, виж пропусна. Сега ще умреш накрая. Добре, Корка оцеля, изпечели. Вау. Ей, сега ще видиш какво ще ги направя. Много ме бива като живе. Търсещ. Явно само като това та била, братле. С 500 посвирквания там. Така, айде, раз, два, три! Газ! Това, който се кри, убий ти! Тука няма никой. Какъв е шанса да се изтият сега? Тихо! Охо, има... А! Мое! Опа! Ей, как ми открадна фрага? Опа! Тау! Още един умря май. Така. Тука някъде. What? Под мен? Абе, доста малко патрони имам обаче. Абе, никой не вижда маса, брат. Яс. Тихо. А, чу го къде. Някъде от фонка, дали няма някъде? Не, и тук е някъде. Ой, на здраве! Ой! Корк при мене! Ето го! Добре! Въй, какво око само! Още малко хора останаха.
На горния етаж е на тебе. Къде е тук? Гоните ли го? Не. Мятам буги бомбове. А! Да, между другото, доста вероятно е да е на горният етаж. Изяжте го! Ай, можете трима! Ма къде ги бе, брат? О, намериха го. Има някой тук обаче. Мене го със сутока. Оп, още един убих! Къде ги намираш, брат, хакер? Аз ти казах, това ме бива! Тос е, тука някъде. А, Тос пак мани, не думай. Ето го, айде! Ой, къде ги намери, бе, брат? Изядал ги, 4 убийства! Няма какво да стане. Ти ползвам. Заслужавам още една хапка от кубетките. Ами не, кога ще ме почерпи с кубетки с начос? Като ми дойдеш на гости, или мога да се запишеш за раздаването? Вкусни кубета ли имаме? Вкусни кубец? Айде да мога пусни един срещу друга, ще покажа кубети. Виж, гледай ми клипа и се запиши за раздаването. Добре. Криеш ли съм? Ще дадеме заедно. Да, крия съм. Ти криеш ли съм? Не знам. Ааа, това не се крие! Сменил му отбора! Не знам. Аз виждам. Ай, виждаш, е. Ти колко виждаш, си слаб. Е. Даже и се опитваш да измамиш, а? Маля, защо станах толкова голямо нещо? Знаеш какво? Това май е по-малко. Бай се. Трябва да се скрея добре. Ей, лъжец! Знам, че не си от моя отбор! Здравей, приятелю! О, колко добре застана! Чакам Корка да дойде. Да го пранкна и да избягам. Ти не знаеш аз просто къде съм. Искаш ли ти кажа къде съм? Аз в момента. Ти си в къщата. И бягаш в момента като шише. Идвам, Васе, идвам. Бягай, Васе, Васе, за тебе съм. Видяхте, не дей да си там на едно място. Горе, на този етаж, третия, бе. Къде сидиш там? Виждам та бутилке. Лапиш, брат. Виждам те. А ти веро се криеш! Сега ли осъзна? Мен между другото няма как да ме убият. Мене ме талмаха. Талмаха ме! Талмаха ме! Бягай! Мъртъв съм! Мъртъв съм! Брата съм най-бати доброто ясно. Убиха ме! Няма! Всички идват за мен просто! Наистина си най-лошия, който се крие, брат. Къде си, бе? Къде си? What? Какво? Умря! Умря! Слабак! Игра 24-7 мапа е знае всеки хайринг спот, бе, брат! Разбира се. Кога го банвайте от играта, бе, брат? Какви са тия работи, бе? Така, здравей, Корк. Здрасти, за много голяма жалост, отново те виждам. Ева да седем да по кафенце. Не мога, аз нямам тук кафемото. Така са фортнайтерите. Си богато момче си. Виж, имам и кола. Честит рожден ден, happy birthday to you. Искаш ли да ти ушия дреха? Не. Гей. Ай, отивам да убием хората. Аз съм почти сигурен, че ще има някой тук, затова... Аз си мисля, че ще има някой тук. Тихо. Някой ходи? О, да. Има някой. Къде обаче? Опа, айде. Дед. Препарирай ли вече? Първия вече е мъртъв, братле. Някой бяга? Ето го! Оп! Стига бе! Откраднате се. О, мале, снайпнах го! Снайпнах го! Звук! Къщата. И тук отвънка. Доста хора в къщата на душам. На вторият етаж май. Един замина. Горе, бе, брат.
Май в банята има туалетна хартия. Или патенце. Кое патенце си ти? Не моля. То се отдолу под мене, брат. Айде, лека, веселене. Лека! В това, конюшнята вече няма хора. Тука в къщата има обаче. Добре, няма. Къде? Къде се скрива? Нагоре, тук е така в стаята. Ето. Браво, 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 браво. Умирай, бе. Добре. Айде, бе, корка MVP-то. Един път, един път, един път. Не, бе, време беше сега. Бърза ти да откриеш повече хора от мен. Добре. Време е да оцеля до края. Само ако може да не ме пуска тук, обаче щеше да е супер. Бързо, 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 бързо. В къщата май шанса да спечелиш е най-голям. И спорно. Дали да се скрия на същото място, брат? Не знам, но аз искам да стана това. Добре, аз съм легнало. Знаеш какво? Аз предпочитам да ги наблюдавам този рун повече. Ето ги. Леле, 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 ма те наши са хора. Ще ги пробвам пак те. Да, виждам. Ще го пробвам пак това място. О, нашия между другото е на леко гличното място. Кой а има един пич, който... Има един пич, който не се е трансформирал и все още е човек. Да, виждам го до тебе. Да. Той си дяпа къ. А добре, има ли шанс просто да не се трансформираш? Да, си... да, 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 има шанс. Така веднъж ни бяха пранкнали. Това си мята такова, брат, не може да ме намери същия човек от първата игра, брат. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Виждам те на тавана си. Оцели ма? Умря. Чакай, бе, как ме стреля през това Shadow Spider, бе, брат? Айде, Корк! Ей, Shadow Spider, ако гледаш това видео... Видяха ме. Харесай видеото и се абонирай. Мъкни, Корк! Защо мере? Тичай, Васей, тичай за живота! Не, бе, не мърдай, бе, ти не те влака, бе! Защо мръдна тенета, знаеха, бе? Абе, гледа си ме право в очите, брат, и така! Разочарован съм от тебе. Разочарован съм от тебе, няма тълъжа. И аз за първи път не мога да оцеля един рунд, разбираш ли? Твърде, скинът ти е твърде разпознаваем. Да, между другото, те знаят, че съм аз. Ама ти не... А... Остана, бе? Някой ни талтна. Това не е там, някой не е на буги бомбите си мята някак. Е, да, да. Ай, абе, стига сте троли ли, бе? Тук има някой. Корк! Не съм аз това. Мрок се. Който ме троли ще го кикне след малко. Оп, убих някой без дискъм. Чувам тука някой. Абе, ще спрете ли да ме тролите? Виждам го. Мъртъв. Така. Таунт. Никой не вижда маса, къде са хората? Тука няма никой. Аз имам идея къде може да има някой. Ако не спръдна тролът, разбира се! Да, знаех си. Този хляб умря! Оплаши се! Интересен телевизор. Корк! Ще ти тегля ножа! Не мога, чек! Отначало не бях аз, ама после почнах, чек и ти пак се чуш. Голяма забава, брат. Оп, тука холош.
А, Светко си кара кола в къщата. По стълбите! Къде бе, никой не е излизал. Е, тука бе, по стълбите има един. Корк! Брат, без да искам. Mm-hmm. Типа как са... Ой, тука има човек май, бе. Ей, тука някъде има човек. Обаче къде? И избяга тоя, брат. Някой е фламинго. Оп, убих го! Малката тиквичка. Има още някъде човек, брат. Да, последен. Кой ме троли? Ей, тая игра ще откача. Абе, то се тука някъде, бе, брат. Отвънка, брат, отвънка, отзаде, задкър ще е. Убиха го, убиха го, убиха го. Айде, джи-джи! Тая игра направо ги размазах, мисля, че убих половината. Тая игра повече направо ги разкъртува, брат. Dancing with the Stars. Гери сега, гери сега. 8. Да, 4-ма съм убил. Еми, половината. А, някой каца насам. Някой каца. Бой! Гери хубаво. Тук да няма близко пак. А, някой на покрива май видях. Зук, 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 е сега? Да. О, вътре съм. Ама те всички са в къща, бе, брат. Не в къща, в това са. Я да видим. Опа. И тука някъде са се скрили. Усещам ги. Надушвам ги. Он ти бе демедж в момента, като стреляш по това, брат. Ага, някъде ето насам. Ето тези малко бутилчици. What? Ой, къде се е каширал? Брат, никой не може да видя, бе, човек. Къде е на мен от тази ябълка, тоя пич? What? Аз толкова време търсих ябълката и ня намерих. Това ти беше грешката, пич. Айде долу! Тука някой ходи. Всички са във фермата, май. Става, бе. Станахме слаби, а? Някой над мен. Ето го! Ябълката! Още трима! Тука някъде се е каширал пичал. Ай, стая, брат. Тука някъде се е каширал. Само че не чувам къде. Отвън. Пак на същото място? Да, ето го. Патенцето. Ах вие! Има ли някой насам? Ама тролят ме! Брат, някъде е в къща, ама не мога да разбера кой етаж, бе. След малко ще разваля партито. И на мене ме мятат. На втори етаж къщата. Бебе, как разбра, че е на втори етаж, брат? Е, глух ли си? Ей, тук в тази стая. Проверих, брат. Тихо. Тук някъде горе е, брат. Да, виждам къде се е скрил, брат. Отгоре на халана беше. Последен човек, 30 секунди. О, отвънка май, бе. Отвънка в градината, брат.
почвам да кихвам. Да, е тука някъде. Ама... Нали? Тук в тая каруца можем. Убиха го. Ей, тука беше. Хайде, Васе. Сега е нашия шанс. Мммм, да се докажем. Така. Фо си, къде си, що си? Тръгнаха. Знаеш какво аз този път ще седи отвън, май? Брат, много тъпо място избрах, бе, човек. Кво става, бе? Ей, тук обаче не мога да... Искам да се кача на някоя статуйка. Не ми дава! Къде се криеш, бе? Отвън съм, отвън съм. Съм вътре в къщата, човек. Добре. Доста далеч съм от къщата. Има един приятел, който се опитва да влезе през прозореца, май. Стреля по всичко. Опа, аз без дисках му свирнах. Той идва към мен. Явен. О! Добре, не ме видя. Е, сега вече май ме видя. Какво прави то, пич? Човек! Майко мила! Ау, нека не видяме. Так по си викам, тръгна си! Какво правиш, бе? Оле, тоя корка как се издава... Да, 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 бак ти пъкът! Спри, спри, спри! Е, не ти ако оцелееш! Корка оцеля като... Най-голямото нещо на света! И накрая стана динозавър. Не, те изобщо не те търсят в къщата, брат. Какво правиш, бе, Корк? Ще умреш? Видяката, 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 бягай! Ей, виж му патрона, виж му патрона! Влизаше направо в главата ти! Нямам думи, нямам думи. Корка оцеля като някакво животно. Тръгваме. Бързо, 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 бързо. Гери в началото. Не виждам никой, брат. Аз винаги си имам едно ново. Оп, тука чувам някой. Чувам. Му се кача, бе. Някой ходи. Не, не, не е наш. А, не е лош. Аз виждам. Как бе? Смисъл, еми визуалните стъпки ти излизат на червено когато. Пак ти измамника. Това столче, какво прави там горе? Ятю. Тука някъде горе. То се горе. Горе някъде, брат. Или ето тукам. Оп, ето убих го, убих го, убих го, убих го. На, ясно, фантата. Издали багажа. Стана на фантички. Сега. А, тук горе, има някой. На покрива, на покрива, на покрива. Остана, бе, Корк. Не знам. Е, не ходиш ли на там? What? Yeah. Кой изчезна, бе? Е, тука някъде. Тихо. Оле? О, другаря, здрасти, бе. Айде, сгъвай цирка. What? Къща съм, ай, дваната вече. Убиха го, убиха го, убиха го. Браво, браво, браво. Аз чурех как да погледна отдолу. Това замина. Къщата? На третия етаж. Да, да, в третия етаж, къщата. Колко са останали? Само един. Кой? Тука някъде отзад се е скрил. Дали не е това? Ето го, бе!
беше шампуанче. Няма, днес просто твърде много ми върви като стрелец. Да, бе, ама като... Като крилец. Другото... Айде, Корк, поне в играта си слаб, не си дебел. Възползвай се. Кога говориш, аз печелих една, ти си спечелил 0, бе, бот. Да, защото днеска сметът ми е някакъв отрицателен. Айде, почна пак с глупостите. Какво да стана, той има само големи предмети, бе, брат. Само големи предмети. Къщата е най-добрия вариант, брат. Това е най-добрия, обаче не знам какво да стана в къщата, разбираш ли? Чакай. Знаеш какво? Моли да стана това едно време какво ставаше. Боклук в боклуците! Ха! Така. И до мен има едно патенце. Тази стотинка ме изкушава да я взема. Ние сме двама. Корк, ти къде си? На покрива съм. О, ти си... Не на покрива, ми на талант. Чакай. Свиркам, за да ги разконцентрирам. Добре. Тръгна си. Не ме видя. Проблема е, че аз съм нещо доста голямо. И ако се наложи да бягам... О, не. Оле, въй, аз да си бях хлопнал камерата до сега. Наистина не знам как ме пропуснаха. А, патенцето затвори вратата. Добро патенце. Ай. О, не. Идва някой... Това е едно от друго място пак. Идва някой потен. Настъпваме. И си тръгва. Ха, така. Патенце, затвори вратата. Ако обичаш. Давай, патенце. Аре, бе, моето патенце! Отиди да затвориш вратата! О, подгониха Дара. Бяга. Аз съм жив все още, не съм мръднал. Браво, патенцето ми, затвори ми вратата! А, някой влезе! Оле, дано не са го видяли. Така. Ай, този път я отвори на другата страна! Патенце, давай! Отиди, няма да те видят. Довери ми се. На човек никога не бих се доверил. Ей, това е. Аз съм на толкова очевидно място и... Добре. О! Някаква вещица се спира покрай нас. Искам да се придвижа, обаче придвижа ли се ще умра. Между другото, това свиркането е малко разконцентриращо. Оп! Добре, сериозно ли няма да проверят патенцето? Аз не знам тебе как не са те намерили. Мен няма как не ме намерят тая игра. Мале, ние сме 6 живи още, бе, брат. Да, никой не е умрял. Много сме добри този рунд. Седи мафака и си вършим работата достойно. В момента се чувствам ей така, Гейт. В момента се чувствам ей така. Като някаква мишка. Като Корка се чувствам. Той е такава мишка с мустак и брада. Аре, пак взееш. Пак взееш, вземи спечели играта. Човек! Тук има някаква елхичка. Настъпваме. Леле, пич, моля ти се, разкарай се. Знаеш колко хора ме настъпиха? Ей, това е скил! Да ходят върху тебе пак да не те виждат. От тебе не те виждат просто. Те си мислят, че съм на горния или на долния етаж. Айде, една минута. Не мога да повярвам, че седят 4 минути афака. Мале, ако успеем да оживеем всички, брат, това ще е нереално. Да, нов ачивмент. Ще заслужим един медал да ни се направи. О, не, на един го видяха. Shadow Spider го видяха. Бягай, моето... Имам си патенце, моето мишленце. Бягай. Леле, той е динозавърче. Бягай, моето динозавърче. Бягай. Бягай, приятелю. О, не. Добре. Динозавъра отиде в историята. 30 секунди. Корк. Можем. Аз мога, ти обаче можеш ли? Аз мога, ако патенцето реши да ме предпази. О, този сам се талпна, добре, имаме напредък. О, това ще бъде много добра победа между другото. Последен таунт и край, това е. Можем да бъдем спокойни, че няма как да умрем. И чакай, че
Въй то пич, ако беше хвърлил 2 см назад! Патенцето бяга! Браво, моето патенце! Айде, джиджи! Браво, бе! Качи ли ти се на главата? Беше брутална, бе. Браво, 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 браво! Готиното е, че през цялото време имаше хора около мен. Не е като, нали, да съм бил на някакво кашенце, дето никой не може да мине. Хора, имаме победа! Добре, Корк. Пожелавам ти неуспех. Пък... ще се чуем. Айде де, моля ти се де. Добре. А, я гледай сега къде се каширах. Тука по принцип могат да ме видят. Но имам опции за излизане от къщата и тичане по етажите. А дали не може да стане един балон? Ти къде си бе, приятелю? Ти си отгоре върху къщата. О, вече да. Виждам първият човек, който ще влезе. Ще му свирна, за да го разконцентрирам. Още един таунт. Няма никого около мен. Знаеш какво? Хрумна ми една страшно тъпа идея. Каква е тя, я да я чуя? Да отида до скривалището им с една цел. Е, сега се опитам да го направя. Трябва да бъда много внимателен обаче. Ако това се получи, ще мога да пирувам. Може би. О! Не знам как мога да стигна до там, обаче има твърде много хора. Дедото май ще го убият. Защото вече го набелязаха. При тебе никой не е дошъл май още. Mm-mm. Никой даже не е стъпил на таванската стая, брат. Дара, какво е? Някаква... ама тук е книга е. Спайдър обикара тук около мене като... Издаде ли те? Да, то това малко по няко... Шадо Спайдъра го... Гръмнаха му бойлера, брат, няма да... Добре, аз предприех рисковото действие и излязох и съм в тяхната база и сега знаеш какво ще пробвам? От мен Корк. Има човек. Корк! Мога ли да го убия? Убих търсещия човек! Заклах търсещия! Дали бе? Как го заклава? Да. Беше в базата АПК! Отидох, старах на човек и го изгърбих! Той се ревайва! Леле, той си съживи лошия! Леле, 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 виж! Пропс един кил! Виждаш ли? Искаш ли да го убия още един път? Чакай, чакай, аз ще дойда, стой. То сме тук, то сме няколко човека тук. Мале бъгнах. Къде? Его. Този дето АФК като правя. Убий го. Звук. Къде бе пич? Чакай, че ма гони един. Добре, знаеш какво ще опитам да го убия. Пак. Пак го убих. На майка ти. Така. Добре, не ми го зачете, не ми го зачете! Ари бе, човек, остейте ма! О, не! Аз знам, че няма как да ме убият, аз съм на супер бъгнато място. А, как така, че? Виж къде съм. What? Тука, знаеш, кога ще ме видя? Мале, виж, аз му вляза в стената, то това... Е, това са счупените работи по принцип на маповете. Ама е тук, ако ти метнат с... Виж, не може, то не може да сходи натам. То е някакво много бъгнато. Аз едвам се качих тука. Аре де! Оп! О, някой идва! Аре бе, лоши! О, още един дойде! И деденцето дойде! Виж, Хънтърс срещу Пропс 4 на 4. Ха-ха! Е, ние тука си правим лан парти. Те сериозно ли не чуват, че сме насам? Те чуват, ама не знам дали могат да дойдат. 5 на 4! Могат, разбира се, че могат да дойдат. Е, край, ние спечелихме. Топ. Вау! Аз не мога да... Добре, мога да сляза. Ехо, сладури!
Къде са всички? What? А, ето един. Опитват да го... Не успяха. Джиджи! Най-доброто за накрая са казали. Мачкай! И така, до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао! И до утре!